Честито, Бургас ще приема конкурса, състезанието на тези, които са жени, но носят бради, или всъщност са мъже, които приличат на жени, или са жени, които приличат на мъже, и всъщност, или пък са някакви, които танцуват като стриптизьорки, си мисля, че печелят конкурси за музика, обличат се като ползви от проститутки, но всъщност ги водят победителки в конкурс за песни. Дълги години Бургас печелише с това, че така и не дойде при него този парад на гордостта на тези, които са минали може би под дъгата или всъщност са сменили нещо, което, ако го кажеш, не ба на канала. Но за какво си говорим всъщност? Когато ние не говорим за някакво възпитаване на добродетели. Добродетелите, това е когато градиш. Първо трябва да имаш някакво базово ниво, примерно някаква кота 0. Да си представим един дори егоист, който мисли за себе си, но се старае да е поне до някаква степен нормален човек. Въпреки, че един егоист не може да бъде пълноценен човек, но да си представим, че това е котата 0. Ние говорим за някакъв градеж на добродетели. Ние говорим за това поне човек да знае дали е мъж или жена. Да може поне това да различи. Не знам. Пишете какво мислите по въпроса. Това момче, който